Инженер Ранов, каква е обстановката в Старозагорска област към 15 часа? Според мен обстановката в област Стара Загора е спокойна при зимни условия. При месец януари 2017 година всички пътища са проходими, с изключение на един път. Това е прохода на Републиката. От един час, точно в 14 часа, по искане на областно пътно управление Велико Търново, затворихме пътя поради проблеми от тяхна страна. Няма как те да затворят, а ние от тук да пропускаме, който се наложи да го затворим пътя и тежкотоварните и другите превозни средства се отбиват още в Гурково долу и по паркинзи. След като се разреши проблема от търновска страна, ще пуснем отново движението, така че нямаме пътища затворени. Всички са проходими, както казах, при зимни условия. Населени места без стоки и вода има ли и бедстващи хора съответно? Мога да кажа, това пак е добра новина. До момента няма подадени сигнали нито за бедстващи хора, нито и за населени места без електричество, без водоподаване. Така че аз преди малко ви казах, обстановката е, както се казва, зимна. За месец януари 2017 година напълно нормална зимна обстановка. Къде е най-голяма снежната покривка, ако имате такива данни? Да, според данните, които ми предоставиха, почти навсякъде има над 10 см покривка. Дори и това, което сега в момента вали навън, най-голяма снежна покривка има в северните общини. Това са Николаево, Гурково, Опан, Павел баня. Най-силен вятър отново е при ветре Николаево. Знаете, там почти всяка година стават такива навявания, но има необходимата техника на опорните пунктове, така че следим непосредствено каква е обстановката, за да се реагира по най-добрия начин. Разбрахме, че днес се удължава ученическата ваканция във всички общини в областта. Да, точно така е. При мен бяха директорката на РЕЗИ и на районният инспекторат по образование госпожа Димитрова и доктор Нанева от РЕЗИ. Наистина това, което говорихме и което кметовите са потвърдили по-голямата част от Старозагорска област, е тяхното желание да удължим ваканцията до петък включително, така че от понеделник децата да почнат учебни занятия. И което е по-важно, наистина проследихме нивото на заболеваемост в нашата област, което продължава едно, така мога да кажа, стабилно високо ниво, което е една допълнителна предпоставка и аргумент наистина да се удължи тази ваканция. А имате ли информация дали пътноподдържащите фирми разполагат с необходимото количество материали относно поддръжката на пътищата? Да, имам такава информация. Вчера на две места направихме такава инцидентна проверка с заместник областни управители господин Драчев. И наистина на тези опорни пункти, които проверихме в северните общини, имаха и необходимите материали, необходимата техника. Наистина винаги може какво да се желая още, но все пак е зима и е януари месец, така че мисля, че нещата за сега са нормални. Въпреки че постоянно се изменят, дори в този момент, когато разговаряме, времето се променя и не е такова, каквото е било преди един час. По отношение на водоемите, дали има нещо тревожно? Не, според мен по водоемите няма нищо тревожно. Специално язовир Копринка, който така е характерен за нашата област, с редица проблеми, които имахме миналите години. В момента неговата вместимост е около 20% от общия му капацитет, така че той има ресурс да поеме евентуално и последици от разтапянето на снега. И накрая един съвет, може би, към всички жители на областта. Да, един съвет е, ако нямат спешни нужди да не пътуват или ако предприемат пътувания, да бъдат внимателни по пътищата, да бъдат колегиални, да се притичват на помощ на нуждаещи се, така че винаги не само, да кажем, държавата, общината, институциите, ми самите хора да бъдат и да спомагат повече помежду си.